Четвърта глава. Не само с хляб. Човекът, облечен във власт, се радва на почет, но най-често тя не е искрена, защото е продиктувана от интерес или дори от някаква дребна практическа полза. Наполеон Бонапарт бил горд, когато получавал почести от висшите военни чинове, но изпратен на заточение, само един от тях го последвал. Повечето се отрекли, защото бил виновен, и забравили, защото не бил вече силният. А има ли нещо по-силно от божествената истина, проповядвана от Богочовека Христос, който е чужд на греха? Би следвало отношението към Него и проповедите Му да бъде дълбоко искрено и все предано. Но не било така. След като нахранил по чудесен начин множество народ с 5 хляба и 2 риби и отплувал за Капернаум, народът тръгнал да го търси повече от друг път. И тогава той се обърнал към него с думите: Истина, истина ви казвам. Дирете ме не за това, че видяхте чудеса, но за това, че ядохте от хлябовете и се наситихте. И добавил: Трудете се не за храна тленна, а за храна, която пребъдва до живот вечен. Йоан 6 глава, 26 и 27 стих. Нима е грях човек да се стреми към земни придобивки и на първо място за хляб, без който животът е немислим. Нали в Господнята молитва Христос научил учениците си да се молят на Небесния Отец с думите: Дай ни днес насъщния хляб. Нали сам той употребявал храна? Противоречието тук е само външно. Христос не отрича тленната храна, но учи тя да не се превръща в самоцел, а да бъде средство за поддържане на тялото, дори задължително средство, защото тялото е носител на безсмъртния дух. Въпросът е коя от двете грижи трябва да бъде поставена на първо място. Изключителната насоченост към тленна храна, грижата само за хляба потиска духа. Дори преситено дете, което още няма опорочена душа, не е истински щастливо. Даже насищането само на ума, който е елемент на душата и стои много по-високо от стомаха, не прави човека пълноценен. Луи Пастюр казва: Бих дал с благодарност цялото си уважение като учен за една трошица от светостта на Антоний Велики. Физическа храна и духовна, тяло и душа, материя и дух. Това са двата полюса, между които човек се препъва или се извисява. Тъй често влизаме в храмовете, за да измолим от Бога здраве и сполука в земни дела, а по-рядко се молим за духовно преуспяване. Даже настъпили относително материално и физическо благополучие, задълго забравяме молитвата. Този печален факт в живота на християнина идва от това, че физическият елемент в човешката природа се поставя по-високо от духовния. И това става най-често, защото борбата на устремения към висини дух не е лесна. Демонът използва всички слабости на плътския човек. Той дръзнал да изкушава в пустинята Христос, който след 40-дневен пост почувствал глад, като му предложил да превърне камъните в хлябове. Но Богочовекът му отговорил с знаменителните думи: Не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, което излиза от Божии уста. Матей, 1 глава, 4 стих.